Вие знаете ли, мама, защо ви го дава това? Защо? За имунитет. Добре. Не, виж какво стана. Само вкусна ягода. Имунобустер е напитка с горски плодове, има 21 сашета в кутия и е специално създаден за нашата имунна система, която работи всеки ден. Това е хранителна добавка, подходяща и за вегетарианци. Създадена е чрез използването на сушен дрожден фермент. Съдържа ключови витамини и минерали, като витамин С, витамин Д, селен и цинк, които допринасят и за нормалната функция, освен на имунната система, така и за защита на клетките от оксидативен стрес. Разбъркайте в 150 мл вода и консумирайте веднъж дневно.